Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес искам да ви говоря за парфюми с ванилия. Ванилията е нотка, която винаги се харесва на хората, винаги е модерна и винаги вълнува хората. Поне това е моето впечатление. Общо взето, парфюмите на базата на ванилия винаги са вълнували хората, особено дамите. И затова реших да ви направя една малка селекция от моите парфюми на базата на ванилия и какви са моите впечатления от тях. Конкретно тук съм подбрала 6 парфюма и ще започнем от по-невинните към по-смелите ванилови парфюми. Като по-невинна ванилия бих определила този парфюм тук на Лолита Лемпика. Това е парфюмът Sweet. И като кажа по-невинна, искам да кажа, че това не е детски парфюм, понеже хората като видят тази опаковка си мислят, че това е някакъв детски по-игрив парфюм, но в същото време е много женствен. Ванилията не е нотката, която ще излезе в преден план в този парфюм, но се усеща в композицията през цялото носене на този парфюм. Имам чувство, че тази марка Лолита Лемпика не е достатъчно популярна в България. Поне не съм чувала някой да говори за тази марка, но тя заслужава внимание. Парфюмите на Лолита Лемпика са веган и в повечето случаи говорим за парфюми с съдържание на естествени натурални съставки, така че пробвайте поне един от тях. Този специално е на пазара от години. Още с първото впръскване усещаме тази сладникавост и сочност. Тук нотките са предимно череша, карамел и ванилия и мисля, че има и мускус. Много траен парфюм и с много добър шлейф. Този парфюм е чудващо добър. Получавала съм многократно комплименти за този парфюм. Аз просто не разбирам как хората не говорят за него. Вторият парфюм, който ще ви покажа, е този La Vie Belle Vanille Nude. Това е скорошно лансиране на Lancome, последният фланкър от серията La Vie Belle. Нотките тук са жасмин, мускус и ванилия. Разбира се, ванилията се усеща много добре, но не става въпрос за някаква сладникава и тежка ванилия, от която да ви заболи главата. Много е невидна и близко до кожата, много елегантна. Може да се носи даже и в офиса през целия ден и даже и за специални случаи би бил подходящ. Впечатляващ, но няма нищо общо с оригиналният La Vie Belle. Ако сте пробвали La Vie Belle и ви е много тежък, дайте шанс на този. Ще бъдете очаровани, ако харесвате ванилия. Следващият е този на Dior Hypnotic Poison Eau de Toilette версията. Hypnotic Poison на Dior съществува от години и според мен това е от класиките в жанра. И щом от години е на пазара, със сигурност това е парфюм, който е доказал, си е заслужил мястото си и винаги много харесвам. Има нотки на бадем и ванилия. Пробвайте го, ако не сте досега. Не пропускайте тази възможност. Ако ви се стори лек като парфюм, може да се насочите към тази версия Hypnotic Poison Eau de Parfum, но те са малко по-различни. Тук има по-балсамови нотки, по-ориенталски, а тук е по-скоро гурме и по-лесен за носене. А след това имам един Givenchy L'Interdit Eau de Parfum Intense. Този пише, че в нотките си има Vanille Noir Cuiré, donc Black Leather Vanilla. Предполагам, че има нотка на кожа, но аз лично изобщо не усещам никаква кожа. Усещам много приятна, свежа ванилия. Даже усещам нещо леко сапунесто. Не съм проверявала дали има алдехиди вътре, но характерното за парфюмите на Givenchy е, че те са специалистите в сферата на флорално-дървесните парфюми. И този по същия начин е по-скоро флорално-дървесен, но с повечко ванилия. Да, тази част с сапунистата част, която споменаха, изчезва след първите секунди. Просто придава свежост, някакво усещане за чистота. И после определено усещаме ванилия и само ванилия.
а кожата е съвсем леко загатната към края. Не се подлъгвайте от черния цвят на бутилката. Когато опаковката е в тъмен цвят, имаме усещането, че парфюмът ще е много тежък, но в случая изобщо не е така. Подходящи за ежедневна потреба и за офиса, и за вечерно излизане. Следващият парфюм, който ми е любим, е Black Opium Le Parfum. Този усеща се базата, сърцето на Black Opium, тази нотка на кафе, капучино и бели цветя, но този специално Le Parfum версията имаме квартет от ванилия, 4 типа ванилия и е просто един шедьовър. Ако в миналото сте пробвали Black Opium, класическата версия и някак си ви е омръзнало, може да видите този. Конкретно е много топъл, много секси парфюм, много магнетичен. Както казах, Black Opium малко стана банален в последните години, но да знаете от мене, този парфюм много се харесва на господата. Класическата версия или тази версия винаги прави впечатление. Така че бих препоръчала този парфюм за някаква романтична среща, примерно. И последният парфюм на базата на ванилия е този Vanille Couture от серията Libre на Yves Saint Laurent. Това е лимитирана серия, така че няма да е на пазара за дълго време. Побързайте да го пробвате и ако сте любители на серията Libre или на ванилията, със сигурност ще ви хареса. С много добра трайност, много добър шлейф. Пак имаме тази база от марокански портокалов цвят и френска лавандула дива, но този път имаме есенция от ром и кавиар, хайвер от ванилия, както са писали в сайта. Това е много магнетичен парфюм, просто винаги, изобщо Libre като цяло е парфюм, който винаги впечатлява. Щях да се спра на тези 6 парфюми и после се сетих, че имам един друг шедьовър на базата на ванилия. Burberry Goddess. Не знам как пропуснах да го сложа в купчинката с парфюми. Но да, Burberry Goddess. Имаме ванилия в цялата пирамида. Връхни сърцеви базови нотки, ванилия навсякъде, която е уравновесена с лавандула в базовите нотки. Поради това този парфюм не е, лично аз не го намирам гурме. Изобщо не е сладникав според мен. Той е добре уравновесен и мисля, че това се дължи на лавандулата и на джинджифила в връхните нотки. Някои хора намират този парфюм за плодов и свеж. Не знам, плодово не бих казала, но според мен е много такъв кремав. За мен това е просто ванилия. Да, това беше моята селекция от парфюми с ванилия. Напишете ми в коментарите кой от тях познавате или кой е вашият любим парфюм на основата на ванилия. До скоро в следващото видео. Чао!